Не разбрявам всички. Ама вие да се научиш. Една съвременна демозела трябва да знае французски. Трябва трябва. Да, ти трябва и още да се научиш на европейски танцове, да знаеш как да се пресеш. Да види кавалер, който ти прави капимети. Да знаеш етикети и други. Много е, че са Димитраги, бе! Не спомня, мама. Леле, мандата още не съм турила нове. Баща ми пак ще държи като си дойде. И те, Марики, ако желаеш да се научиш на европейски, идвай често у нас. Аз нарочно ще се занимая с теб. Благодаря, но и ще имам време. Време стига да искаш. Оставаш всичко, пък не да станеш цивилизована. Не, ето ли ще го бъде? Не, на милостите ни още цивилизацията. Цивилизацията, Марике, е слънцето на днешния век, солейки, грейки из цяла Европа. Там, дето мадамите са цветето на цивилизацията, във Францията, а Пари, жената свободна, както и мъжът. Там една демозела си взема кавалерина, който иска, да се разхожда с него където си ще. Да, голяма свобода. Не,